Здравейте хора, днес ще играем с един приятел на Rocket League на 2-2. Здравейте, аз съм Давид, това е Да. Да. Да, ще играем с един хора. Кажи здравей на хората. Кажи здравей на хората. Здравейте, хора. Хора, гледайте това видео и той ще го гледа. Ама че наистина ли снимаш? Да, ма направя го там, където се правят снимките, правят видео. Обработвам. Аз знам къде, като цъкнеш Ида сега. Ай, чакайте, хора, ще ми паднат те. И хора, гледате сега видеото, гледайте. Малко бях се разсел, защото ми падна телефона. Не се опре. Още не мога. Хората, гледайте, какви са 3 шоу карват лева. Видяхте ли, хора? Хора, искам поне 50 абоната да съберем да правим и лайв в YouTube. Много стара, бе! Добре, хора, извинявайте, че... Извинявам, че псувам хора, но се извинявам, че там ще да сме. Старайте, хора. Пау! И хора, може да има втора част, ако искате, с някой още друг приятел. Ако искате, може да направим и още друга част с... Даже с други приятели. Може с... Ой, сега няма да казвам. Ако искате втора част с други хора, напишете долу в коментарите. Искам да съберем по 50 абонати да правим и лайв. Да гледате лайфа. И хора, искам да съберем поне 1000 абонати, защото миналия канал ми беше с 1000 абонати. Сега ще ви покажа. Но на този телефон беше с 1000 абонати и ми банаха от всичкото нагоре, ми банаха канала. Банаха ми целият канал и сега не знам, и вече изгубих и имат много клипове и от всичкото нагоре и хора. Не знам. Пау! Гледайте хора! Гол! Хора, видяхте ли го това гол? Хора, за това заслужавам да се абонирате на канала и да харесате видеото. Да, и стрижете бутона на Давид Ангелов в канала. Не, бе! Па, бе, хора! За този гол, за този другия гол, първия, заслужавам лайк и заслужавам сърце и заслужавам сабскрайбър и заслужавам и коментар. И ако искате, може едно в едно да играем. Ако искате даже и 2 в 1, може аз да видя срещу някой, който... Пишете долу в коментарите просто, който иска. Така, давай. Давай топка! Топка, отивай там. О, гол! Браво, бе! Вижте, хора! За това трябва да заслужаваме лайк и сабскрайбър. Да, заслужавам. За това заслужавам и да гледате видеото и да... Защото... Много як гол, хора. Много яки голове. О, гол! Хора, за това заслужавам още един лайк и още един сабскрайбър. Ето, вижте. Го, вижте го. Хора, аз съм хора. Сега, ако го направя Давид Братле, вече тук вече не знам на кой да казвам да е просто.
Просто, братле, ние още от видеото, като първи ни вкараха първия гол. Ако искате бъдете само в едно и две, да знае, че ще разпукам и знам тактически, ама че сме в момента най-добрите, нали, Бога? Да. Не, хора! Не можах! Не! Бахти! Не! Да, аз нямам буст! Даже хората може да кажат, че нямах буст. И сега хора, ще да сме останат стримовете. Вижте ми, имам ни клавиатура мишка, може някой стрим на Fortnite и на други игри, ако искате. Ако искате на други игри. Не може, ако искате, може на Fortnite, сила Брейнрод. Па, не, няма да ти дам. Няма да ти дам топката. Да си знае. Не! Нямах никакъв буст. Пак. Аз никога нямам буст. И никога не мога да докосна тази топка. Браво, хора. Казвам ви, хора, и някой ще направи 3 жокове на вас. Не, къде е там? Мале! Как беше на коса да ни вкарат? О, не, хора, за жалост не водят. Не! Да видя. Не? Браво, браво! Браво, че не вкарахте! Малко име ме избута, ама... Давай, трябва да вкараме сега, не е момента. Гора! За това заслужаваме много... За това заслужаваме много неща. Да не. Мале, хора, много някакви голове вкарваме, хора. Ние сме най-добрите, ви казвам, хора. Не може никой да каже... Никой не може да каже, че не сме най-добрите. Никой не може да го каже от тук. Сигурен съм. Никой не може да го каже. Не! Няма буст! Аз пък. Да, ти си най-добрия на врата. Точно на овертайма трябва да си ти. Гол! Не! Да, сега с това овертайм, бе. Получах направо. През 2 секунди ще... Да. Гол! Хора, първата игра победихме, хора. И хора, и ще играем още игри. Ще бъде дълъг стрима, може да... Сигурно ще бъде дълъг стрима. Поне ви да гледате малко, да ви е интересно на вас. Ето, хора, GG. Хора, видяхте ли колко сме добри, хора? Никой тук не може да каже, че не сме добри. Даваш ли? Никой не може да каже, хора. Никой не може да каже, че не сме добри, хора. Щом ги бим. Те не са ботове, те са добри. Пак ги бим. Аре, започваме, бе. Добре. Аре, гледайте, друга... Гледай сега, гледайте не сега пак. Що? Кога ще дойде? Добре, хора. Гледайте, хората, гледайте ме. Хора! Бе, вижте колко съм добър, бе! Никой не може каже. Че съм добър.
A, czekaj. Пиво. Ora, za to zasłużam na łajki sercem. Command. Pane? Mój. Majetka. Coraggiere, siamo sprint bez sprint. Не, вода това. Хора, може би има някакъв фон, защото вижте какво. Няма, на мен ми върви. Страхотно. Не, хора. Нищо не заслужа.
Ама сега няма да вкарат, казвам ви. Виждате, няма да вкарат. Добре, ако искате ми не ви върнете. Ама няма да вкарат, обещавам ви. Казвам ви и няма да вкарат. Не бе. Браво, бе. Е така. Наша просто простак. Момъч простак. Лего наша кафе простак, бе. Лего моят кафе простак, бе. Просто си нямате на кафе моят простак. Хора за броим рокетли, затова заслужавам такива неща, които ви казвам. Не. Не. Давай, бе! Братето... Сега би трябвало да имам удобни резултатория, но може да нямам. Не знам вече ли да започвам да радим, чакаме да видим.
По-хъртена е. Так, да, хора, вижте е така. Аз карах хора пак. Но той не е това. Скоро малко. Беше забавяне на глава. Ако другите две видеа са обработени от седмица или няколко дена са обработени. Тя е секретите. Хора ще имат, пишете долу в коментарите, ако искате на друга игра, ако искате на муха на турнири в едното в Fortnite, нито в Rocket League. Хора, вижте, лесно е, хора. Просто, ако според вас ми е лесно на мене, дайте лайк.